Добро утро, уважаеми зрители! Слънчево време и затопляне предстоят през новата седмица. Но преди това, рязко и съществено застудяване и нова валежна обстановка. Причината – поредният средиземноморски циклон, който преминава през Балканите. Предупреждение от първа и втора степен за проливни валежи от дъжд, за обилни снеговалежи и условия за преспи и навявания в сила за днес в цялата страна. Още преди обяд в планинските райони и на отделни места в Североизточна България, дъждът ще преминава в сняг. Минималните температури ще са между 3 и 8 градуса, в София около 3, а до край на деня сняг ще завали на много места в останалата част от страната. Ще се образува и снежна покривка, вятърът ще се ориентира от север-североизток, ще е умерен. В Източна България временно силен. По планинските проходи в Североизточна България ще има условия за виелици и навявания. Максималните температури днес ще бъдат съществено по-ниски от вчера, между 4 и 9 градуса. По Черноморието ще е дъждовно, там ще духа умерен, временно силен вятър от север-североизток. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В планините ще вали и сняг, ще духа умерен, временно силен вятър от северо-запад, който до края на деня ще се ориентира от северо-исток. Ще има условия за навявания и виелици, ще нахлува и студен въздух и през деня температурите ще се понижат. В събота в северните райони валежите ще спират, но в южната половина от страната ще продължат през целия ден. В неделя валежите навсякъде ще спрат, а през първите дни от новата седмица ще бъде предимно слънчево, а температурите ще се повишават. Такава е прогнозата за времето, а сега новините с Румен Йовчев.